Лози в Монмартр. Веселин Ханчев. Добър вечер, печални лози, мили селски момичета. Разкажете ми как сте попаднали тук, сред Париж, на Монмартър. Разкажете ми кой ви затвори в железни огради, кой ви даде желязна земя и желязно небе. Полицаят ли, вече забравил къде се намира полето, ви опъти погрешно? Вие сами ли побягнахте тук, на върха? Да не би да ви смажат в града тия черни стада, да не ви изгорят тия луди слънца, дето нощем изгряват и при изгрев залязват? Или може би гледате вие отгоре голямата сцена на театър Париж? Мили мои лози, бедни мои сестри от Монмартър, къде е вашето грозде и вашето вино сега? Къде е вашата сладостна есен, натежала от болка и плод? Ах, пръста на Монмартър е много горчива за вас и за всички, които създават добри плодове. Ах, Монмартър е вече така уморен, за да страда и ражда. Сам под черните покриви скита Вион, със сърце като къщите празно. И невидим зад своята маса в кръчмата тъгува Верлен, че не може да пише в шума, който иде от вред. И Лотрек, живописеца, не получил поръчка от никой богат чужденец, хвърля своята мъртва палитра и унил си отива. Ах, къде е вашето грозде и вашето вино сега, мои бедни лози от Монмартър? Ах, къде е добрата ви есен, голямата, златната есен? А в България вече е есен. Утре рано аз тръгвам за там. Обличете си златните рокли, мили мои лози, и елате с мен. Ще повикам с нас и Вион, и Верлен, и Лотрек. Ще повикаме всички стари и нови поети, певци и художници. Ще повикаме всички, които тъгуват затворени в железни огради, в желязна земя и в желязно небе. Ще пътуваме весело, озарени от нашето есенно слънце, голямо и медено. Ще пътуваме като цяло семейство, отиващо шумно на празник. Там по нас е сега гроздобер, голям гроздобер. Там земята ни ражда грозда, като сладки съзвездия, а сърцата ни песни. Утре сутрин аз тръгвам за там, мили мои лози, мои бедни сестри от Монмартър. Елате с мен, елате, приятели, с мен.